Добър вечер. Извънредни новини по BTV. Наживо ви информираме за обстановката в село Катуница. Станала арена на тежки сблъсъци и на палежи. Всичко започна като криминален инцидент с един прегазен младеж, последваха протести, опити за линч, още една смърт и неконтролируемо насилие и палежи. Наживо сега Мирюлева Бенатова, която е там през целия ден, явно остава и през цялата нощ. Мира, какви са последните новини от селото? Съм добра жена. Никога. Номер две.